mai sus. Istă-te. Da, și istă. De asta mi-e frică la stare. Noi putem vrea altul jumătate de lucrare. Să aduce tovar ca să duce. Domnul și nu știu de părinți, dar și sunt în Moscovia. Dar am avut un consultant, pe din studiul de lucrare, nu mă văd, ai de la bază, vașa pe idee, că îl preau un stand, că îmi zice că nu domnul. Toți de acolo se sfârșit consultirea de toniacul fizetic vă să vă gas, să știți dat în Moscovia. Greacă. Imi uite de toniac. Sigur că nu. Dar mai bine cu noi cumva. Всички работещи в Продас трябва да знаят как да се опазват чистотата на достъп, че му и някак трябва да ги консултират. Консултирайки тези хора, правейки по-бързовани, те не замърсяват морския бряг, те беше път и се постига целите на програма. Ето, бързаме ли иначе. Или консултирайки заедите, извърваме ги подходящо и казваме, драги брати, ще намерите по-добре платена заедост. Ако ходите да почистите брега, защото други децата не почистите. Или пък намирам такива хора, че с консултирате, които са нали, смахни на тема екология, ще им казват, съжете си сега ще трябва да идете да почистите, защото знаете ли това съм на Средно море, как ще се изводят сега и тук дълви и обиди, ще гледат децата, когато са към поеди. И някой ще не им трябва. Тоест вариант има много. И това е работата на консултанта да напасне. Моята идея, че съм да консултирам всички депутати, с идеята на Донор, че той се опазва, че може да те греши. Това консултанта много често може да го направи, ако е добър, но вие много ярко може да направите. И това нещо, което по тук консултантите не го правят, е преценка на плюсовете и плюсовете на гаспорта. Вие, когато на гаспорта, в този случай, виждате само плюсовете. Тук има един пари, с които ще направя един плюс. Минусите не ги виждате. Мюзик също много. Имах клиенти, в смисъл голяма група, от IT бизнес. И повечето от тях какво казаха? Защото аз не узнавам да не съм консултант, говоря с тях като нито. И те какво ми казаха? Вижте какво. А, документация, когато е необходима за проекта да се работи. Отчитането. Времето, което аз ще искам да бъда в домашния, като пари, ми е много по-скъпо, отколкото парите, които ще вземат по програмата. Защото заплатата, цената на времето на него и тази специалист е много висока. Защото, да кажем, той се измисли, че в момента не го възприема и туриста, но не е далеч от истината, а и специалистът му взимат 5000 евро на месец. Той за този проект трябва да отдели 2 или 3 човека. Пейте, добре, 2 или 3 човека на мен на месец са ми 10-15 хиляди евро за една година, са ми 120-180 хиляди евро, аз ще взема програма 150. Струва ли се всичко? Чисто. Но това не всеки може да направи. И не всеки консултант казва какви са минусите. Разходите, които са свързани с това, ще изигра все пак един пари. Затова, това също е роля на консултанта, но това направи много малко консултант. А е хубаво да се направи и поне вие да го накарате да го направи. Така, подготвяме проект. И сега вече започваме да работим с консултанта на тема подготовка на проект. Сега естествено, че консултанта не знае нищо за вас. Дори да сте най-добрите приятели с Лугарски заедно, той ви познава каква ръки я пиете и какво ме заедно. А правите го за бизнеса, нищо не знае. Той още не е работа за вас, няма да представя. Това всеки нормален консултант ще ви пусне един въпрос в началото. В който има някои неща, които ще се случат на вас безумно много дни. Тук всяко време се обича на страна. В момента, в който попълните този въпрос, айде да ви вече тук някъде в този етап, при повечето въпроси, консултант ще почне да ви пусне един договор. В който ще има един много големи въпроси, ви плащате и така нататък. Това дали аз съм консултант, не мога да кажа, че аз нямам това желание да се случва. Но поне са подарени клиенти, не мога да получат подарени, винаги работят, ако преди се ще взема толкова пари. Авансови граници. Много консултанти са авансови. И то не малко са. Но тук някъде вече се подписва договор с консултанта. Попълва се формуляра.
формуляра ще попълни консултанта, но на база на вашия въпрос, и който е много важно, попълния формуляр вие трябва да го изчете, а не да го пишете. Преди да го изчете, трябва да го пишете. Има много често и приложение на него. Къде са безобидни, които само трябва да се съгласят с тях, защото такива са, къде са приложения, които трябва да се мислят. Например, за това е бизнес плана, който се купува в оперативна програма, която е само ситуация в момента. Значи това е всичко единственото важно нещо, което се пише и което се оценява. Ако завършите бизнес плана да поправите през следващите години, може да имате доста сериозни финансови корекции. Ако бъде добре, предвидете да се. Така че много трябва да се внимава и тук. И какво трябва да направи консултант, е да гарантира случай. Процесът на подаване на проекта мина без происшествие. Вече няма този номер, който беше ня стигнен за там, ама имаше задръстване и спусна крайния срок. Или отидох там, обаче никога ми не беше написан по правилния начин и те не го приеха. Това беше същество, беше също се подава по електронен път. В някои програми с електронен подпис, в някои програми само по електронен път, за това се разпечатва и се носи на ръка отново. Но отново имаме разгледане на грешки. Първото нещо, което ще погрешка, можете вариант, който още не сте го финализирали, т.е. смятате, че най-добре да го изпратите, а няма как да бъде това, което ви има узнат. Не се случва, не може да стане. Просто изпратите стандартния проект. Има големи проблеми с подписването с електронния подпис. Не че е проблем. Просто технологията е така малко странна, с хиляда копчета за тук горе, долу и така нататък. И може да се случи, че няма да успее това срок. Тоест това са неща, които консултантът би трябвало да ги знае. И би трябвало да ви помогне да се свърши един възпочиствие. Защото него трябва да я знае. Ваше трябва да се избере от вашия бизнес, бизнес на консултант са пръв. Този би трябва да нещо да развива. Това също е част от него трябва. При изпълнението. Сега, тук има два вида консултанти. Единият консултант е който подпомага мониторинга и учителя. И другите видове консултанти, които са такива, както и не е по-скоро експерти консултанти, които разбират бизнес, който се занимават. Те ви подпомагат в изпълнението на договорените дейности и мерки. Значи представете си, че сте си купите машина за претене на чорапи. Но знаете само това. Искате купува машина за претене на чорапи. Не имате експерта консултант, който разбира машина за претене на чорапи. И той може да ни посочи 3 или 4 фирми. Така ще ме посетили в България. И 3 или 4 фирми са този производители. Или не знам какво ще може да ви помогне да формулирате право техническо задание, какви да бъдат изискванията към машината за претене на чорапи. Не дам да за колко чорапи, колко минути на претене, не знам какво се взема. Тоест, той може да бъде експерт в тази област. Той може да бъде експерт в обществените поръчки, особено казвам. Ето много често много е специализирано на това. Което става дума за това постановление, включно до 118, където са най-много грешки. И то не е много грешки, може да се обжалва и така. Тоест, това може да бъде разгледа по честни поръчки, просто и може да се направите по честни поръчки. Той може да бъде експерт в създаване и резервна система за контролни мониторинг, които е вашата фирма. Да ви говорим с предмал, че иска да има някаква такава система. По принцип, всяка фирма трябва да има това, защото има смисъл. Слуха идеалното заместване. Но при по-големи проекти може би е добре да се направи така отделна система. Е, има експерти, които това се занимават. Изготвяме на доклади, класите. Това само ако видите какво се иска вътре в доклада и колко документи, веднага казвам, че аз там мога да се занимавам, нека да го прави външни експерти, консултант. Не е толкова сложно. Ако си знаете какво се прави на проекта, ще се направи вече. Но няма да учи да работя с консултант. И естествено, имате консултанти, които са това, което говорим за външен мониторинг, които оценяват развитието на проекта, правят препоръки за оценяване на нередностите и така нататък. Просто има и такива. Просто да кажете, има един куп специалисти консултанти, който всеки се занимава с нещо много рядко, т.е. в смисъл много често в България, ще видите хора, които казват, че разбират от всичко. Но на практика много рядко съществуват такива. Вижте, аз познавам хора, които са ми твърдяли как не се занимават с проекти от козметика до организация на ядрено мониторинг. Не се. Но има кой да е. Когато
познаваш човек, който ти казва, че точно не става, просто проверя. Не работете на свято със свято, който само ти обещава. Тъй, особено ти сме за посета, за да се допълни. Той ще ви помага или после. Така, при приключването. Консултантът може да обобщи информацията. Между другото, той е по-добър да обобщи информацията, защото той се води не от това какво вие имате, а от това, което иска да може. Но задачата си той 100% защитава на практика интересите на донора, не вашите, и тормози предварително всичко да е, а не да правите на донора нещо, което му отговаря на инвеститора да ви обръща 15 пъти. Което някой ще ви обърне 15 пъти. Проблемът е, че връщате го 15 пъти, се забавя финалното плащане към вас. Тоест, преди ще ги получите по-късно. Затова е хубаво, още първият път нещата ми са много изминали. Купуването на отчетните форми, което ми каза, че там е нали, един малък преписан, напълно не е толкова сложно. Отново подаването на процеса на документите, което е, може би най-важната част от тези неща е комуникацията с този, който е преписан. Защото донора има особен език. Много често се забелязва, че тия хора говорят на български, ама и тези гърно си говорят. Те просто си имат тези начин на говорене и който очакват, вие да ги разбирате. Значи консултантът по всяка която го разбира този език. Защото с това се занимава. Вие не се дължите да разбирате. Той казва, аз искам това, вие сте забрали нещо друго. И консултантът би трябва да го знае. Но пак не е проблем, ако през цялото време вие сте се занимавали с вашия проект, и трябва да дадат никакъв не може да се оправя. Така ще не е толкова страшно. Как се организира работата, когато ще работите с консултанта? В никакъв случай не разчитайте на това, че ще дойде консултанта на Биалком и вие ще му кажете работи за мен. И той в крайна сметка ще се появи с един шов пари и ще каже, че няма такъв вариант, няма такъв. Винаги работите заедно. Ваше задължение е първото нещо, което е да си изработите подробния план за действие, защото вие си познавате фирмата, вие си знаете възможности, вие знаете какво ще си бъде консултант. Той може да ви помогне как да се купува. Но какво е задължението на плана, да решавате ви? Това си е ваше задължение. Провеждането на първата среща с партньорите отново е ваше задължение с квалифицирани. Консултантът може да присъства. Но като първа среща, вие сте инициаторите и вие трябва да направите. Не консултантът само начало просто не сбърка. Сформирането е екипа за изпълнение на проекта. Бенефициенти и партньорите решават кой ще бъде като. Може да има консултант, но не го решава консултант. Вие ще решите кой да бъде в екипа за изпълнение на проекта. Никой друг. Комуникацията в екипа, отново вие решавате кой ще бъде. Да, може да говорите на консултант, но не го решава консултант. Тези неща, които тук са написани, са отговорност на бенефициента и на партньорите. Или само на бенефициента, ако няма партньори. Ако вие прецените, може да възложите на консултант. Но в никакъв случай не се подразбира, че това е работа на консултант. Никога. Защото това са включително момент от изпълнението и управлението на проекта. И по вашия пациент може да се възложи някой. Защото вие носите отговорност за това нещо. Ако утре нещо си издани, не може да кажете консултант, да ви може да го оставя ваше. Комуникацията в екип отново вие решавате. Има ли да изпълнител? Тоест, кой ще работи за мен? Дали ще ми доставя услуга, дали ще ми доставя ръчи, няма ли причини. Отговорността е ваша. Да, може да реагирате на консултант, но не можете просто да кажете на този консултант. Вие сте отговаряте. Вие подписвате всичко. Съхранението на документите, това вече е абсурд, се съхранява в консултанта. Вие носите отговорност, дали ще са 3, дали ще са 5, дали ще са 10 години, се трябва на програмата, се съхранява тия документи. Консултантът след 3, 5, 10 години може да няма още и това. И информация и публичност, отново си ваша отговорност и отново може да делегирате на консултант, ако да си. Тези неща, които са написани тук, са вашите отговорности. Не можете да кажете, че това е отговорност. Може да го възложите, но не е негова отговорност. Отново при отчитането. Допустимостта на разходите. Тук е което ще ми да ще ви това нещо, това винаги се гледа.
не само написан документ, а то аз отстигам и трябва да го направим. Консултантът може да ви каже, а то аз като допустител не е допустител. Тегло за мен не е наблюдател, не е край. Но в Игрос чух отговорността за недопустител, аз не е него. Вие сте страна по договора на вашите държа пари и просто няма да ви дадат. Очите на разходите напред. Отново говорим за дефицитните проблеми. Отговорността е тя, че отчета ще го направи, може би консултанта няма нищо лошо, но се подписва дефицитната на консултанта. Технически, финансови отчети, искания за плащане, представяне на документи, всичко това е отговорност на дефицитната. Правете разлика между отговорност и изпълнителна дейност. Нямате вариант, в който да може да се оправдаете да кажете това е било на консултанта. Значи за вас може да кажете каквото искате. Може да се опитате голяма бяга да решите главата на консултанта. Може да говорите с всичко да го следете. Но отговорността не е негативно, какво сякаш. Тоест много добре си правете сметката, когато се опитате консултанта в къщата, че той каквото и да направи, добро или лошо, отговорността за всичко е ваше. Вие приемате така на кажете работата на консултанта, вие му плащате. Но за всичко, което се отговаряше. Така, верифицирате този доколко аз кои са допустими от верифицията, отдолу верифицията. Финансов одит, значи одитора винаги е външен сектор. Задължително. Само, че отново не консултант се занимава с одитора, а отдолу с верифицията. Това към края ще имаме нещо, което е задължително, нали, как се прави одит, как се работи с одитора, но като цяло хубава с одитора се работи бенефициент. Консултантът може да консултира работата на бенефициента. Това е установяване на нередности. Това е наред, какво е наредност, защото сега знае. Те беше което не е наредност. Значи наредност е всяко нарушение на правилата, който може да доведе до финансов ущърб на интересите на донора на консултанта. Тоест, дори може да бъде сметнато за вероятност това, че на някакъв документ отгоре няма логото на донора. И знаете, на Европейския съюз, поради процесите са европейски. Това ще ощети някакви интереси. Според мен е никакъв. Обаче се казва, да, понеже ние да рекламираме, т.е. нямаме визуализация на логото на договора на топ безпечни парите, практически това накратява моите интереси. Накратява и друго, но е записано долу, че трябва да го спазвам. И е една нередност. Основна нередност. Тази нередност е доклада. Някой е доклада. Това дали? Това е лично, аз сам за себе си доклад на нередност, няма да става. Но мой път е по-дискорно да го нещо не направи, аз трябва да докладам. Естествено, управляващи органи там, този който е дал пред всички доклада към Руса и така, това е една много сложна дейност и доклада на нередност. Нередностите, които обаче доведат до финансов ущърб наистина, т.е. за фалшифицира съм лекарство и финансови инструменти, лекарство съм бедрони пари, които не трябва да бъдат. Тогава вече става дума за измама. И говорим за възстановяване на средства вследствие на нередност. Сега не ли си представяте, че възстановяването на средства ще могат да бъдат по някакъв начин отговорни за някакви консултанти? Консултантът може да направи отказ за лоба, само че вие ще възстановите средства. Да. И естествено, мониторинг е извършен от бенефициента. Това ще отговорност на бенефициента, въпреки че може да делегира. Така, и всъщност, кой е консултант? В идеалния случай консултантът е човек, който притежава експертния опит и то основно експертен опит в областите, които вие не притежавате. Там, където знаете достатъчно консултант, не е необходим. Дали той ще бъде по изпълнението на първите консултанти, т.е. се разбира от вашия бизнес малко повече от вас, или ще бъде по упражнението на първите, т.е. се разбира от правилата на процедурите на Тонда и помагате се правите с Тонда, това е техническа въпрос. Въпросът е, че консултантът може да бъде изключително полезен. Изключително полезно, но в същото време консултантът може да прави след много грешки. Това, което
един проект за спечели. Какво значи да направи един проект? Ами искам тук да си купа дънчи, на първи път, така ще се случи. Вие, чакай се, моля да си, дай ми това, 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 това. А това са глупости, ето ти какви машини искам, на първи път ще се спечели. Повечето консултанти се съгласяват, аз след първите няколко опит вече не говоря. Защото наистина консултантът научи да работи така. Спечелвам проекта, наистина се спечели, защото морал по най-добрия начин.